Francijama je revolucijata, Че Гевара. Идеята е повече хора да включим в националните протести и очевидно, за да го направим тук, много хора са изявили такова желание. Хората ни пишат на личните на профили във Facebook. Желанието на всички да обикаля на окръга и да правим и такива протести по места. С тази цел сме тук. Надяваме се да се включат повече хора и да се получи. Идеята на днешния протест? Идеята на днешния протест е да изкажем нашето несъгласие с това, което се случва в нашата държава. Значи най-малко, когато управляващите видят, че има 120 000 човека на площада, не на нашия площада, а на площада в София, в крайна сметка също следва да се замислят за това нещо. 50 дена българският народ и младите хора протестират, обаче за правителството все едно нищо не се случва. Това е най-големият проблем. Нечуваемостта. Това, че отишли сменили един министър, сменили втори министър, хората не искат от тях да сменят по един министър. Значи те искат да се отиде цялото правителство. След което да бъдат предизвикани нови избори. Да, те са готови да направят избори. Ние знаем, че са готови да направят избори в момента управляващите. Но те ще направят изборите така, че след това пак да излеземе на улица. Това е основният проблем и това е идеята на този протест. Идеята на този протест е да покажем, че не само хората в София не са доволни, а че и хората в провинцията не са доволни. Защото в крайна сметка София действително е най-големият град, столицата и всичко тръгва от София. Но ние тук също даваме своя дан за тази държава и искаме да ни управляваме, но да имаме едно нормално управление. Без да ни лъжат, без да ни вадат и да раздат. Изключително тежко и дразнещо е, когато жди за премиера на една държава и започва да обяснява как той дал за това, дал за това, дал за трето, дал там 10 милиона, дал 30 милиона. Да, не, ама той дава нашите пари, парите на тези хора, които са тук. Той не дава собствените си пари. Бих го признал, ако излезе и каже, давам 3 милиона от моите пари. Има ли страх в хората в провинцията да излизат на протести? В провинцията е изключително тежко. Реално на протестите в София отиват повече хора от град Разлог, отколкото бих излезнали тук. Тъй като в нашата държава, което е другият основен проблем, най-големият работодател е държавата и общината. Значи по-голямата част от хората в Разлог работят в общински предприятия, работят в фирми, които изпълняват общински поръчки, работят в детски или училища. Тоест всички са от властта на управляващите. Всеки един се страхува за хляба си. Ние не можем да се сърдиме на хората за това, че се страхуват за препитанието си и не са излезли тук сега да протестират. Но на 2 септември в София ще има много повече хора от Разлог, отколкото тук, тъй като и там няма да могат да ги видят точно кои са. Не знам колко камери са служили също. Господин Гешев, колко камери е разположил, но ще бъде по-трудно. Това е идеята и на този протест, с който ние да се заявиме и да кажем не, и на нас вече ни писна от цялата тази история. Искате оставка, има ли алтернатива? Оставка. Разбира се, че има алтернатива и алтернативата ще дадат хората на избор. Значи, нито аз съм този, нито който е било друг, може да каже алтернативата са БСП или алтернативата са България или Атака или който е било друг. Значи, коя алтернативата ще кажат хората? Когато хората кажат на едни управляващи, че не могат да управляват, те трябва да се отидат, да дойдат други. Ако те не могат да управляват, и те ще трябва да се отидат. И така. Се гордее с историята си, с това, което е постигнал. Не случайно ние затова днес сме тук. Тук сме, за да заявим нашето гражданско желание, а то е именно оставка на некадърното правителство, оставка на господин Кешев, оставка на Кошлинков и на ВСС. Всеки един от вас има възможност да каже по нещо. Искам да започна с това, че нашия протест вече успява. Той продължава 40 и няколко дни, но той дава своите плодове.
мнозина недоброжелатели ще кажат, че не е така. Аз ще ви напомня само няколко факта. Правителството на Борисов загуби 25 пункта доверие. То е на критично малко одобрение. Тоест, само 13% от хората България одобрява правителството на корупцията и на мафията. Това правителство, което има на глупостта да иска от нас да прави конституция, да продължи да не управлява и ние да стоим като роби. Thank you.